Господин Димов, напълно естествено и резонно Созопол продължава напред в турнира за купата, но трябваше да се потрудят момчетата. Несебър също се представиха добре, особено през първата част. Нормално, аз знам, че Несебър е стойностен отбор. Те имаха няколко промени от състава за първенството. Ние имахме цели 7 промени. Давам шанс на момчетата, които не са играли в предните два матча за първенството и за купата. Също така имахме двама оперирани, които момчето, който вкара два гола, Борислав Хаджиев, беше опериран заедно с другия ненаправител Георги от Херния и те малко по-късно влязаха в подготовката, така че тези матчове са за тях и за да могат да се заслужат титулярно място. И така, доволен съм от матча, хубав матч, нормално в рамките на очакването. След Черноморец казахте, че очаквате труден двубой с Несебър, но очаквахте ли чак толкова? След като имаме предвид 7 на 1 бой. Аз познавам треньора им, познавам ръководството. Отбора на Несебър винаги ще е стойностен отбор за мен. Очаквам още по-труден матч за първенството, където със сигурност те там ще целят, нали, да победат. Ние обаче сме също мотивирани и за нас всеки един мач е важен в преследването на първото място, така че отбора не събере достатъчно корав отбор и може да победи всеки един отбор. Аз преди мача му казах на техния треньор, че очаквам те да са в тройката, ако не четворката. Има ли амбиция Созопол да прескочи поне един от същинските кръгове в турнира за купата или ще се фокусира изцяло в първенство? Знаете ли, аз им казах в началото на подготовката, им казах какви са ни целите за купите, защото за първенството тя е ясна. Казах им, че целта ни е да отстраним, защото формата позволява да отстраним отбор от втора дивизия, защото след като 8 отбора, 16 отбора от В група, ще играят срещу 16 отбора от Б група. И на наш терен би трябвало, нали, да се представим добре и целта ни е такава да докараме отбор от първа лига, да отстраним този отбор от втора лига, който ни се падне. Евентуално, ако аз пак бързаме да говорим, но имаме още един матч със сигурност преди тези матчове с втора лига. Чакат не 3 стойностни отбора, Раднево, Нова Загора и Ямбол. Тези отбори могат да победят всеки един в един матч, така че не сме стигнали още до професионалните отбори. Господин Димов, да върна към срещата с Несебър, най-спорното положение дойде в 15-та минута. Вашия коментар? За мен е странно, защото ръката беше високо горе и нямам представа защо не свири. Явно така е преценил на момента, сега трябва да го реши това на момента. Реши го, нали, че няма доспът, за мен имаше, но не мисля, че се отразило като цяло и на играта, и на резултата, така че няма проблем. Когато съдиите не са фактор, който да попречи на футболната битка да се решава на терена, тогава нямам проблем. Аз Валю го познавам много добре, той е един добър съдя и той се е доказал с мачовете си в първа лига, така че просто така на секундата така е решил, че няма умисъл и затова не е свирил. Личното ми мнение е, че в този двубой имаше едно откритие, Ариф Адемов. Вашия коментар за него, особено второто по време, правиш общо след каквото спуска по левия фланг. Ариф... Не сме го виждали до сега в игра. Игра за Димитровград. Игра за Димитровград е вкара гол. Тук. Ариф е голям талант. Аз на него специално му отделям грижи, защото той, това че е един много добър футболист, но има много, много, много още да учи и да се труди, за да стигне нивото за футбола в мъжкия футбол. Убеден съм и съм му казал, че ние заедно ще го постигнем и съм убеден, че той ще играе футбол в първа лига, но трябва да ме слуша, защото отначало така не тренираше както трябва, типично младите футболисти. Първият мач беше извън групата, което логично е като назидание да разбере, че футбол няма как да се дава даром, трябва да се заслужи. След това тренира като лъв. След това тези седмици той за се заслужи първо минутите срещу Димитровград, игра перфектно, подаря за гол в Карагол. И след това
Днеска на едно добро ниво, аз за първо време, ако щете вярвайте, 10 минути говорих само на него. Че ако искам аз с неговите качества да имам човек, който да я връща по фланга на защитника, ще сложа друг човек, няма да играе тъй. Той има уникален дрибъл, той може да играе един на един срещу всеки и да го примине. Така че това искам от него, това и направи веднага след като му направих забележките. Ще играе хубаво голям футбол, ако слуша както трябва, ако не слуша, нали знаете, много талант има пропиляне. Има ли вариант да не слуша? При мен няма такъв вариант да не слуша. Ако не слуша, няма да играе, нали? Но при мен и съм му го казал, ние специално го договорихме март месец миналата година, когато играхме срещу Асеновград. Още тогава го видяхме първо в мача в Созопол и там, че има голям талант. И беше подписан договор още март месец, защото този футболист, аз лично исках да бъде в отбора и знам колко минути да му дам, кога да го пусна, за да не може и да го изхъбим. Има вариант. Вие говорите за риф, един Кристиан Иванов миналата година играеше на приливи, на отливи. Също съм много доволен сега, защото и тогава му казвах, че младите футболисти са така, по принцип, ще изиграят един силен матч, един слаб матч, но на него му гарантирах, че тази втората година ще му е много по-силна в Созопол и той ме послуша и остана в Созопол. И виждате, че той решава доста мачове и така. Така че тези, които искат да се развиват, имат бъдеще в Созопол. Не, че малко нескромно, за мен най-съм доволен от един друг футболист, това е Расим Сулейман. За мен е откритото за нашия отбор. Той е готов да играе също голям футбол.